И какво става, хора от YouTube? Аз съм малко БГ. Това са някакви Productions и както виждате всички, това са някакви Productions и няма никой сервера и Lockbot BG е тук с нас, като ни прави компания. Хай. Аре, пак да играем. Така, сега снимам малко тук на това, на Пламен сервера, нали, Access Top Speed. Той ще купи Майнкрафт и си направи същия скин като един Алекс 03, който беше военен. Просто ако му видите скина и да знаете, че му е отгоре там на това, на стъклото за каската му е такова. Моето е модното, е по-хубаво. Аз не си го правя зелено, го правих на места, че не ми харесваш. Добре. Той начин си го взел от Алекс, а не Алекс 03 беше с полската. Не, от един тапак го срещах в един сервер. Преди бях с Лендърмен. И да, сега ще оцелявам аз главно и дам Крис. Да, между другото ще правим поредица на FIFA 15 колп матч. 15 колп матч. Колп матч ще правим, Ultimate ще правим, пак опенинги ще правим. Да, той ще му Да, той като си вкара за 5 милиона, като си вкара 5 милиона ще го банат пикпук. Няма банна. Хора, в сервера ми влезна пикпук оня ден. Да, и сте имаше, вижте в стрима на пикпук. Просто напишете пикпук и го вижте, ако го знаете, пък влезте и вижте в стрима. Аз не бях там. Садваш. Вау! Кристъп ми се да видиш какво имам тук. Ма той пикпук си е вкарал много пъти пари, аз ще вкарам само един път. Те в EA са разрешили само по един път да се вкарват пари. Вкарам. Да. И аз ще вкарам много. Вау, какви сте куп... Те глави са много яки. Чай да ги взема. Не дей. Гледай го Алекс Сарава, като цигнак. Те глави са много трудно са прачат. То пак куклонер. Сарава. Вижте, че Крис е куклонер. Да, ето са. И ако намеря някакси ще снимам на Clash of Clans. Искате ли на Clash of Clans на ден донейт на балон? Хора, ще снимам на Clash of Clans от Facebook. От Facebook някак. Има. Също снима. Ако сега в момент аз съм се регнала и във Facebook, нали? Сега това ми е във Facebook, също ми е пачнато. Предвид такова, аз във Фейсбука съм се пуснал паролата и всичко и ми показва, нали, че от телефона играл в Фейсбук. Пише. Кристо ми пише. Добре, браво, той е тъпанара. Крис, телепортирай ма, защото... Докъде? Паднах до тебе. Аре клаш. Тъпни са до мен и такова. Аре, Кристо ми пише. Мани го... той има ли си? Накъде е спална? Оцелявай. Накъде е спална? Няма, не ти трябва спална, оцелявай. Накъде е, че да тръгна в другата посока? Спам е на там. Значи на тук да тръгвам. Чай, сега ще кажа. Да, тръгвай на тук. Трябва да проверя. Хора, да ви се похваля, имам Razer мишка. Да, и аз си вземам същата и му завиждам, че не са на снимката. Алекс, аз тогава няма да ти дам кутията. Тя кутията само... Не, аз няма купувам същата, бе! Алекс, кутията му му казах, че същата ли ще купувам? Аз ще купувам подобно на тая, аз ще купувам... Ми казах репликата. Така купи си репликата за 10 кинта. Не, тя стои 10. Моята сега ще кажа. И сега ще я купа за директ. Моята мишка... Между другото, после играх компетитив с Алекси. Да, ти, защото аз имам същата мишка за 140 от мола. Така, хора, за малко пауза. И така, хора, извинявам се, но просто малко така. Алекс, мютни за малко. Пауза. И така, здравейте, хора, отново сме тук. Просто тук таблета някакво така. Таблета! Той не че не е побъркана. Да, моите си побъркани не сказали тебе за две игри на компетитив вдигнах си обърка. Хора, в момента игра на Survival. И ще се прибия. Защо? Значи, заради мен
двама човека спечелиха силвър тройки, защото играх с Антонио и той беше спечелил силвър тройка заради мен на 2 мача подред. Антонио много слаб. Да, знам! И заради мен... Ой, играйте, И знаеш играйте. какво ми вика? Ти знаеш какво ми вика? Вика ми, че аз съм бил на последно място, Алекс е бил на 5-то, аз съм на предпоследно, а той е на 3-то, а скоро ми беше тогава най-добрия, просто нали CSGO е шит там и нали трябва скоро да е такъв май на бахти, тъпото е за скоро. Ако трябваше да сме точни, аз трябваше да съм Антонио на да първо влезе в място. плана. Какво? Антонио Антонио. не играе, преди беше 72 левел, като е бил играл. Трябва да изтегли. Пак. Той май има едно телефонче и майка му го взима с едно не трабанче, а С едно трава. бушче едно малко, бушче. Бушчите гоня. Давай наистина майка му го взима с едно бушче, каже Крис. Хора, сега ще ви спойлна малко Какво ще Какво? за survival-а. Добре. Не Казвай. спойлери, какви петля, аз ще отидем. Казвай, чакай, че то В следващия епизод ще си правим чест рум и в момента събирам ресурсите за него. Той главно ще бъде от Sandstone, от листа и от тикви. Само тикви нямам от От някакви. листа и тикви има в главата на Антонио. Не, извинявам се, има семки от тикви. Крис, може ли... Да, не тикви, не семки, аз пък. Трябва да си направя... Ай, стига, трябва да си правя прости... Не, аз имам много диаманти. Ще ли трябва да си правиш, Алекс? Трябва да си... Чай, момент да чест. То прозяб на света. Болен съм. Болен той. Много. Вулкана болен. Какво е? Колко пъти съм се разболял? 2 пъти. На 2 Чай, сега ги сметна. 1, 2, 4, 5, 6, 7 Какви 4-5, ти за втори път ме чуваш болен. Аз се чуем поне за 6 път болен, то за втори път. Болен, газа ти е болен. Болен е той. Ти Не знаеш ли знам. днес какво го да прави? Майна човек, знаеш какъв съм локер днеска, знаеш какво стана по човек и природа? Какво стана? Кажи, Крис, как те И утре препънах до колко онова. часа сте на Дарскал? 6-3, сама съм на тренировки. Добре, Какво? кажи, Крис, днеска, помниш ли как те препънах, ама гъд, това беше баси. Няма сега да разказвам това си. Антонио Лазаров ходи ли още колко? Да. Антонио, ти един нисичък такъв. Да бе, знам го, спокойно. Дето къде с Върнал. Да. Един грозен малко. Така с... Викат байтони и разправя такова. Има... мяса на петел. Да. Също. Как прозвуча мяса на петел? Хора, искате ли да си правим това в мина, холма в мина? Хараконян. Хараконян. Ма каква е ма? Искаш ли да направиш влог? Аз ще дойда в Пловдив пак. Ще се върна. Какъв си В родината. Чеко мляскаш, бе? Каква роди някакви петлеми, аз казваш ти? Баща ти мляска. Ай, Баща, уе, дай петле, уе. Ай, стига с това, уи! Така викаш. Не съм викала така, виках мамо, уи. Мамо, какво уе, става? латка, уе. Аре, викайте някой в кола на нервите му. Да, между другото ще цикам от Фейсбук, още в планс. Вече го каза, нали си? Ай, стига бе, топ спид! Това име поне... Това е първото яко име, което съм измислил. Кое? Топ спид. Първото и последното. Нали? Да, ти си прост вече и не можеш да измислиш. Баща тя прост. По-умен е от тебе. Да, умен е като Кирка. Да, твой баща е умен като лопата. Това е като бутика. Ти знаеш, че Кирката, ако е скорост на нашия баща ми умен кипър, уменно е тъп. Как Кирката ще учи, бе? Малумник. Те пак! Но... А лопатата поне може да отгръща страниците. Да, може тя.
Така, хора, само да ви кажа, че извън епизода малко покопах. Намерих там някои диаманти и ресурсите ги събрах. Не е вярно, той е читна. Не ги е читнал, между другото, а той ми беше споделял екран, докато ги такова. Да, аз гледах как читваш. Ти беше ми споделил на мен по... Човек, Да. не ги беше читнал и на мен ми споделяше екран, докато копая, тъп. Мъничко беше, хора. На там справя. Не сме ли снимат? Да, бе. Ей, аз ще снимам един клип тогава на Гари... На... Да, ще има Гея мод. задължително, просто някак, задължителна поредица на CSGO. Задължителна поредица или на Minecraft Premium сервер, или на Гари мод. Не, аз Гари Смот не искам да цъкам. И аз тъпаме. Кое му тъпото е, правите педераси да летят. Това ли се първи? Хора, сега само ще направя Точно ще пирамидата кажа, горе-долу, че а ще ще обзавеждаме в епизода. Да. Мисля, че слагаме честовете, ще пренасяме айтеми и ще пишем табелки. Радо за душата. И между другото умрях извън епизода и трябваше да се справя. Разбрах. Мълчи, бе! Мълчи, тъпак! Мълчите, бе. Ще затворя. Не дей. Мърша. И те ви са проваляли. Не ми се проправя на мен и точно ми се поправя, защото някой да ми говори. Няма да снимам. Кажи на Димо да мъркне. Дима, мъквай! Не ти, бе. Не, наистина кажи на Димо да мъркне. Како мога да снимам. Бах тя. Малко длапенце тук говори. Сега ще направя с едно промоцирник. И ако си чуете кой говори, това беше на Пламен, брат му. Да. Той на 19 години е. Да, аз така искам. Реалният живот среди... Димо, мълчи, бе. Чуваме го колко 19 годишен. Да, сега ака. Нищо не трябва. Гърненце. Някакво гърне. Той дори не са. Как шака в гърне? Той ще се научи да пишка в гърне ти да. Ти можеш да пишкаш гърне, бе. Много ясно. Аз съм го гледал, той си носи гърне на училище. И гледай се радва. Да, без нощ. Може да го пръстите кенефи в доскал. Не, между другото кенефите са никакви прешивани. Да, кенефите в даскал са голям шит. Да, бе, баси шита. Брат, аз гледам някакви шестокласниците си влизат в на учителите кабинети, туалетните. Кабинетите, да. Еми те и влизат. О, не помниш ли преди се ще са наводни училището? Ох. Как ще се наводни, бе? Еми една туалетна нещо се беше бъгнала и... Бах ти неграмотника, да се бъгни кенеф. Не, в смисъл нещо се беше спукала някаква трава и всичко почна да й тече. И за 5 минути това стана и още малко и преля. И за 5 минути. Тихо, бе. Наби го, Димо. Иначе аз да отговарна ще го набия. Мълчи, ние снимаме клип тук. Ти не снимаш. Ма велаш моя клип тапанар, ще дойда до Варна и ще прибия. А Пламенчо ще гледа и ще сме така. Не. Ти се бе, спреш, че ти ставаш като Димо. Да, знам. Но все пак не пъшкам толкова много. Той пасе едно пъш. Да, аз почвам след 3. 2. Та, слушайте, брат, хора, слушайте най-великия феймъс на света. Как Купи, бе, Димо! Значи аз скоро се започва. Кажи просто на брат ти да затвори хубавата човчица. Запри си грозата. Чакайте, бе! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5! Да, бройхме заради вас. Ти къща ли си строиш? Абе, как ще казвам 6, 5? Та хората, то не мога да смяташ. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, не. 6. То нещо почне, сега почне да пее котсто, Галена Малена. Фики.
Такива баща ти. Фики, баба ти. Та мъж. Да, между Абе, другото... Фики сина на Стони Сторара, разбрах. Да, знам. Стони стоса. Стони. Ай, стига, бе, знам, не знаеш в кой Тони Сторара един... Баща ти, кой може? Да, По тази логика Алекс е Фики, ама карай. Еми как, той точно не е българин, циган не. Всъщност той се казва Тити или нещо такова беше. Ти Това е името. така майка ти. Ама какво е то спит педал? За баща ти говориш. Така хора. Са то спит педал. Ало, Крис, дигни налично. Крис, дигни налично. Аз вече снимам, да знаеш. И от много време съм снимал, ще малко. Ще направя. Пишка под хав гъз. Да. Ще псувам, чек, ще Але псувам. говори какво има. Значи, Кам. ето туалетна шлица. Но в какво снимаш? В сървъра ли? Не е Да, горе съм. Аз в момента съм в сървъра и аз няма хора. Аз какво се пускаш и това буста, чай. Де, Буст ли как се каже? какъв ти буз? Балони. Споменай Криса, знаеш, че направих хоум. Да мяса на Кристиан на главата. Ди да забижеш, бе. Чайте, чуга се чупих краката. Какво се разпъшка от удобе? Димо 2. Мега брутално. Сега скачвам. Ого, бах секс. Слаура. Сега ще пусна Какво на се песен. качкаш се? Дали ще излечи тръбанчето? Тръбанчи пато. За малко се опорни. Сега ще пусна на песен. Хора, пирамидката е готова. Тя балони водрата, ще ме гръмна. Чай да наваля, че фен целия си. Сега кажеш Каква само. по-лесно. Да, сяпаш. Пад. Много патрони е хубаво да имаш. И сега ще направим съблъсикаме с това. Само налеем. Да, хора. Да влезне в напълнен сървър. Абе, стиснеш да няма налично, е. Да, ти не видя ли аз ти за нач, защото помня само псуваш. Не съм псувал. Не, сам малко. Сам нещо. Така. Неграмотник. Баща ти не е. По-грамотен е от тебе. Алекси ми пише. Не. Чете ми пише, че снимам. Какво е това? Гости. Мой човек. Това мелница ще храна. Опа. Ох, това беше... Алекс, я кажи днес как дигнах нас. Да, заради мен! Какво са? Нямах значение, хора. Ало? Другата пак ми трябва на какво? Кой? Същия. Стига, че аз също не ми е фарма. Арко петич.
Няма! Ще цикам после с нещо. И ти трябва да си лягаш. Кой ти е пел? Алекс? Да. Нищо, ще го снимам. Помня, вика това пък ми фана клипа. Аз го бия. Кой ти фана клипа? Димо ли? Ало? Добре, там Пламен се кечи с някой. Пламен, с кой се кечиш, бе? С брат му. То изглежда. Другото си голямо путка. Много ще изчалата, ще паднат зъбите и ще сложим пръстец. Виждам с него. Тихо, малко. Ай. Аз как картививки том спи. Значи не брат, ще морозим. Вижда какво става. Тузите повлечени за силмач. Дюд, доде. Чакайте сега. О, май гад. То спит изнасилва брат си. Доста лошо. Димо, извинявам се. Кам 28 фенса. Така мисля, че този клип са малко така дълг, така че ще го спирам. Чете бе колко е станало. Дам 22 минути. Това беше хора за този клип. Надявам се я ви е харесал. Лайк, сабскрайб и чао! Опа!